Здравейте на всички присъстващи на нашата онлайн лекция, на всички зрители. Започваме след няколко секунди буквално. Благодаря за проявения интерес и много ще се радваме, ако споделяте вашите въпроси. Излъчваме едновременно в Facebook, YouTube и Zoom, така че и на трите места, ако споделите ваши въпроси, ще направим всичко възможно, за да им отговорим. Започваме по тема Пипер и ще поканя нашия експерт, доцент Марко. Здравейте! Здравейте, казвам се Лиляна Маркова и ще ви представя накратко няколко теми в растителната защита. Тези теми, които ще бъдат представени, са построени така, че да открояват различни аспекти от растителната защита. Първата тема, с която ще се запознаем, това е управление и контрол на вредители при отглеждане на пипер. Другите теми, които са предвидени, но за по-нататък, например утре, те ще бъдат костилкови, растителна защита при костилковите овощни видове и растителна защита при семковите овощни видове. Като при семковите овощни видове ще бъде представена авторска схема или програма за растителна защита, включваща конвенционална и биологична. Опитали сме да направим интегрирано управление на вредителите по ябълката, докато при костилковите овощни видове ще представим схема на защита с изключване употребата на пестициди. Днес обаче целта ни е да говорим за зеленчуковите култури. Когато чуете управление и контрол на вредители при зеленчукови култури, всеки почва от вас първото, което си представя, това е растителна защита при домати, краставици в оранжерии. Пипера, разбира се, и пипер като традиционна култура. Пипера в последните години започва да се отглежда все по-интензивно като полско производство. Има и пипер оранжерийно производство, но при полско производство се получават високи добиви. Затова моето наблюдение е, че последните години значително се увеличиха площите с отглеждане на пипер, полско производство върху мулчирани вдигнати лихи. Но като става въпрос за управление и контрол, и често се използва също и понятието устойчива употреба на пестициди. Какво разбираме под устойчива употреба на пестициди? Говори се много и обикновено, като се чуе това понятие, било то от не специалисти или специалисти, казват, устойчива употреба, как така, постоянно ли ще ги употребяваме, защо ще ги употребяваме, нали? Говорим за намаляване на употребата от пестициди. За устойчивата употреба от пестициди има разработен национален план за действие за употреба на пестициди и той има две основни цели. Първата цел, която е да се намали риска от въздействието на употребата на пестициди върху хората и върху околната среда, като има различни подцели. Едната е върху хората, върху различните групи, деца, консуматори, защитени професионални групи, широка общественост и, разбира се, непрофесионалните потребители, които употребяват пестициди от свободната група или категория, всички над 18 години. Другата подцел на тази първа цел е защита на околната среда. Изключително е важно да употребяваме и да използваме пестицидите
само когато е наложително и обосновано, и по този начин ще се намали замърсяването на водите, почвата, предотвратяване на остатъци от пестициди в водоизточниците, в подземните води, предотвратяване унищожаването на полезни и други видове и така да се запази биоразнообразието. Това е първата цел на този план национален за действие, но втората цел е свързана с интегрираното управление на вредители и на алтернативите подходи или методи. Тази задача е свързана с разработване на схеми, системи или програми за интегрирано управление и да се посочат също много алтернативни подходи. Там, където не е наложително използването на пестицид, може да се използва друг метод за растителна защита, който е щадящ за околната среда, за растенията и за хората. Трябва да се знае, че за да управляваме интегрирано вредителите, е изключително важно да бъдем запознати с биологията, екологията, симптомите на заболяванията и неприятелите, които се проявяват при дадената култура. И много важно е, когато говорим за устойчива употреба на пестициди, е насърчаването на използване на нехимични алтернативи. В лекцията, която съм ви подготвила, съм включила конвенционална растителна защита при пипер срещу болести и неприятели. Не са включени хербицидите, включени са само болестите и неприятелите, защото с съвременните технологии на отглеждане на пипер този проблем отпада, както ви казах, че често се мулчира. Въпреки че хербицидите вземат голяма част от технологията и от растително-защитната дейност, при която и да е било култура. При управление и контрол, управлението включва всички тези мерки в растителната защита към даден неприятел, наблюдение, диагностика, а контрола е конкретното приложение на даден метод и средство срещу вредителя. Сега, всички знаем, че пипера е многогодишно растение с произход Америка, в тропичните части. При нас обаче то се отглежда като едногодишно зеленчуково растение. Полско производство и оранжерино, и няма също лично стопанство почти никога без пипер. Започваме с болести по пипера, като най-важно е да можем да ги познаваме, да ги диагностицираме и да вземем съответните мерки. Посочила съм ви един списък от болести по пипера, като съм ги разделила на неинфекциозни и инфекциозни болести. Това са само част от болестите, които има по пипера, така наречените икономически важни, защото всяка една култура може да има много болести и много неприятели, но не всички от тях са икономически важни, т.е. да водят до намаляване на добива. Тук в края на списъка, преди да се спра на болестите, има едно паразитно растение, посочено кускута по пипер. Всеки от вас, който се занимавал с расидопроизводство или е купувал расът от някъде, винаги трябва да внимава за наличие на кускута. Кускутата е паразитно растение, което има афинитет по разсадите, особено към пипера. При заразяване с кускут на почвата създава изключително големи проблеми. Към неинфекциозните болести са посочени повреди от екстремни температури и върхово гниене. Спирам се на тези болести, защото много често това са неинфекциозни повреди,
потребителите казват, ето, стана нещо, заблуждават симптомите, че е гъбно заболяване и започва да се третира с пестициди. Ето затова трябва много добре да се познава, че това неинфекциозно заболяване се дължи на екстремни температури. Това са ниските температури и високите температури. При ниските температури най-често се появява при разсаждане на полето. Младите растения са изключително чувствителни на ниски температури. Всеки един от вас знае, че когато се изнесе и са гледали пипер, ако в не рано на пролет се изнесе пипера и се засади, той се набръчква, петурата му се набръчква и тогава много от производителите почват да търсят дали има листни въшки. Най-вероятно първо трябва да погледнем метеорологичните условия и тогава да прибегнем към третиране с инсектициди. Пораженията от ниски температури наподобяват повреди от вирусни болести, но след повишаване на температурите растенията се възстановяват. Друга повреда от екстремна температура, това са високите температури след разсаждане. По епидермалните клетки и по стъблото, особено на нежните расите, некротират и в зависимост от тази повреда растенията да не могат да продължат своето развитие, въпреки че образуват странични израстъци и култуци, те загиват. Това са болестите, спирам се подробно на тях, защото те са предизвикани от тези екстремни температури, а заблуждават по симптоми, че има нужда от третиране с пестициди. Друг проблем, който всеки един от производителите казва, върхово мнение по плодовете, това е мана. Да, може да бъде мана, може и да не е гъмно заболяване, а да е заболяване свързано с липсата на дефицита на калций, например, и това е също неинфекциозно заболяване. Симптомите, които се наблюдават, е във върхния край на плода се появява кафяво пергаментно петно и почерняването в този случай обаче се дължи на колонизация, на струпване на несапрофитни гъби. Също трябва да се направи много добра диагностика и вместо да се третира с фунгициди, да се третира може да се направи лично приложение на калци съдържащи препарати калци или калциев нитрат. Сега, другите болести, които това са част от неинфекциозните болести по пипера, други болести, които вземат голяма част от болестите по пипера, това са инфекциозните. Инфекциозните болести тук са разделени на вирусни, гъбни болести. Вирусните болести, като тютюнева мозайка по пипера, краставична мозайка по пипера, доматена бронзовост по пипера, люцернова мозайка по пипера, столбост по пипера. Има и, разбира се, една бактериално стропясване по пипера. Не ще се спрем задълбочено после в лекцията, защото има начин, с който и продукт, с който можем да закупим и да контролираме тази болест. Изброените вирусни болести се появяват често по насажденията. Всички, с изключение на тютюневата мозайка по пипера, имат своите преносители. А преносителите са насекоми. Краставичната мозайка по пипера и доматената бронзовост по пипера са от насекоми. Се пренася, като доматената бронзовост по пипера в момента набира все по-голяма популярност, по-често се появява, защото нейният преносител, трипс, калифорнийския трипс, се намножава масово.
Краставичната мозайка по пипера се пренася от листни въшки, което контрола с тях ще го споделим по-нататък в лекцията. Само чучуновата мозайка е силно вирулентен щама и той се предава чрез контакт. И този вирус се запазва дълго време в растителните остатъци, намира се в почвата и оттам може да зарази растенията. Друга болест по пипера, това е столбура по пипера, който общите признаци на болестта са редуциран растеж и закърживяване. Столбура по пипера се предава пак чрез вектор от цикада. Затова от фитоплазма, това е различно от вируса, а фитоплазмата се предава на растенията чрез цикади. Така че при вирусните болести, които симптомите са изразени в прошарване на растителните тъкани, те са различни при различните вируси, но общо и пожълтяване на растенията, хлороза. Контрола при тях е контрол на техните преносители, насекоми, които са вектори на вируса. Така, останалите болести, които са гъбни болести, причиняват се от гъбни патогени, фитофтора или мана по пипера, брашниста мана по пипера, черна мана по пипера, церкоспороза, вертицилено увяхване, сиво гниене и алтернария. Това са болести, които в определени години, при определени условия могат една или друга да доминира. Сега, искам да уточня, че в лекциите ще бъдат включени тези болести, за които има регистрирани активни вещества в България. Тоест, тези активни вещества, които са разрешени при дадената болест за дадената култура. При бактериално стопрясване по пипера, снимките, които виждате, това са характерните симптоми на посев, на растение и на лист. Какво се изразява симптомите? По листата обикновено, ако се правят добри визуални прегледи, се развиват дребни неправилни форми, воднисти петна, които по-късно стават тъмно-зелени. Виждат се с черен и жълт венец около тях, изключително характерно за това заболяване. Какъв е контрола? Необходимо е да се изграждат устойчиви сидообращения, в които пиперът да не е предшественик на домати и обратно, както и да не се повтаря спрямо мястото на разсаждане 2 или повече сезона поред. Според регистрираните разрешения за употреба ПРЗ в списъка, като бактериална болест, няма регистрирани химични средства за контрол срещу бактериалното стопясване по пипера, обаче има възможности за използване на биоагенти. Това е една бактерия, бацилус, с съответния щам, и при използване на тази бактерия карантинен срок не се налага. Другата болест, или те са комплекс от фитопатогени, това са гъби, които са почвообитаващи патогени. Това са фитофтора капсици, фитофтора инфестанс, пичум. Това са гъби, които според това, което причиняват,
причиняват мана, фитофтора причинява мана, а питиум причинява сечене. Всеки един от вас знае колко е неприятно, когато започне разсада да се сече. В лекцията и тук е посочено активното вещество, което е регистрирано при пипер срещу тези почвообитаващи микроорганизми или патогени. Това е веществото, написани са на латиница, хидроксихинолин. Така се изговаря на български, така ще го срещнете и в справочника или и понеже при превода и при транслацията понякога се получават грешки, затова в тази лекция е избран подхода да бъдат записвани на латиница. Сега, за специалистите, които ни гледат и слушат, т.е. за хората, които активно се занимават с отглеждането на зеленчукови култури, знаят, че много често се казва, ето, продукта е неефективен или модерно, както в момента му казваме, той не работи. За тях са посочени таргет групите. Например, тук има комплекс 3 от инхибитор, няма да се спирам на тях по-нататъка, но за тези, които имат желание, могат да обърнат внимание на тези таргет групи и така когато се наложи да контролират тези патогени, трябва да има смяна не само на активното вещество или на групата активно вещество, а на самата таргет група, стига да има разрешено активно вещество срещу това заболяване и срещу тази култура. Например, срещу тези почвено обитаващи патогени, друго активно вещество, което е регистрирано, това е азоксистробин с съответното действие в клетката на патогена. Другата болест, която отново има регистриран активно вещество и по пипера, болестта срещу брашниста мана по пипера, това е брашнистата мана по пипера. Брашнистата мана по пипера има много характерни симптоми и няма как да бъде сбъркана с друго заболяване. Симптомите обикновено се наблюдават от долната част на листната маса на растението, след като може да премине и по цялото растение. Разбира се, образуват се влажни петна, в последствие се наблюдава и този бял брашнест налеп, където много добре се вижда от горната част на петурата и от долната част на петурата. Сега, според регистрираните ПРЗ активните вещества за борба с маната по пипера трябва да се използват активни вещества, като отново азоксистробин и друго активно вещество, което също е регистрирано, но е от друга група, от друга таргет група, която цяла агенция в Европа се занимава с това, да класифицира пестицидите по този начин, в зависимост от тяхната резистентност, която биха могли да се проявяват, на вредителите да проявяват към тях. Това е една друга класификация на пестициди. Вече обясних защо са включени и тези таргет групи. Срещу това заболяване има регистрирани две активни вещества, азокситробин и дифенконазол, от триазоли и от стробилурини. Така, следващата болест, срещу която има регистрирано активно вещество и при дадената култура, това е черна мана по пипера. Тя в много години създава изключително големи проблеми.
В случая отново същото вещество азофсиструбин е регистрирано. Контрола се осъществява чрез правилно подбрано сеитбообращение, което за целта пиперът не трябва да се отглежда в 2-3 годишно сеитбообращение. Трябва да се обърне внимание, че при отглеждане в култивационно съоръжение е необходимо да се поддържа оптимален температурен и воден режим за развитие на растенията. Препоръчва се соларизация или пропарване на почвата в култивационното съоръжение. Така, може би още една болест, която съм включила. Това е сивото гниене по пипера. Отново има регистрирано активно вещество. При тази болест, при пипера, контрола се осъществява, разбира се, като се поддържа висок агрофон и оптимален температурен и воден режим. Разсаждането трябва да се извърши по подходяща схема и има регистрирани ПРЗ на база активно вещество флудиоксинил. Така, следващата, това са листните напреднявания по пипера. Контрола се осъществява с веществото, с активното вещество, което е регистрирано дифенконазол и флуксапироксат. Така. Симптомите при алтернарията, това са напетняванията, които много често се наблюдават почти при всички зеленчукови, и при доматите, и при пипера. Обикновено производителите, като видят тези напетнявания, ги бъркат с други гъбни болести, но тя напада листата, стъблата, плодовете. По старите листа първоначално се появяват кафяви, закръглени, нарастващи петна с много типична концентричност, като на място около петното е жълто или хлоротично. С напредване обаче на болестта се засяга и стъблото, и плодовете. Така че тези напетнявания, при тях контрола заедно веществата, които са регистрирани при алтернарията, обикновено дифенконазола, например, е регистриран и за мана по пипера. И да преминем към неприятели по пипера. Искам да се защитя и да обърна внимание, защо съм посочила само активните вещества. Защото след всички, когато отворите справочници, рекламни материали на различни организации, търговци, фирми, ще видите, че има много схеми за растителна защита, които ви предлагат конкретен търговски продукт. Зад този търговски продукт обаче се крие дадено активно вещество. Вие може да влезете в списъците, които изготвя БАБХ, и по активното вещество сами да решите кой търговски продукт ще предпочитете. Търговските продукти са въпрос на търговия. Контрол обаче се осъществява чрез активните вещества, които са регистрирани в Европейския съюз и в България. Готовите схеми, които ги предлагат на пазара, много са в интернет, могат да ви помогнат, но те ви задължават да спазвате тази, която сте приели и трябва да я спазвате. Но не винаги могат да се, в дадената фенофаза, например на развитие на културата, може да се прояви това заболяване. Затова най-добре е да се извърши диагностика и оттам да се потърси кое е активното вещество, впоследствие кой е продукта
който аз мога да употребя срещу тази болест в тази фенофаза. По-нататък в лекцията ще стигнем и за това. Така, неприятели по пипера. Пипера, България е топла страна и ние винаги имаме проблеми с неприятелите. Всички познавате белокрилката, Бемизия табаци, Трилиородес папариорум. Бемизия табаци е чучуневата белокрилка, другата е оранжерийната белокрилка. Обикновено с нея контролът е изключително труден, защото тя има много поколения. Знаете, че смучат сок не възрастните, а ларвите, нимфите. Тя с непълно развитие тази белокрилка. Измучайки сок се отделя обилно медена роса. Тази медена роса е идеално създава условия за развитие на сапрофитни гъби. Сапрофитните гъби стават чернилни гъбички, листа се почернява и така не може да фотосинтезира. Сега, има много начини за борба и контрол на белокрилката. Аз в нашия справочник, в нашите листове е регистриран активно вещество, който е нехимичен продукт, е портокалово масло, срещу белокрилка, който се внася. Разбира се, че има и търговско наименование, но аз няма да ги използвам, тъй като първо реклама на фирмата и второ това е търговия. Внася се в фаза BBCH 1289. Когато отворите тези списъци с справочници, ще видите, че от 1-2 години използваме скалата за фенофази BBCH. Тя се наложи в Европа, макар че скоро слушах една презентация и там използваха друга американска фаза, която се разделя на невегетативен и вегетативен период. Но няма значение, в България и в Европа се използва BBCH скалата. Това портокалово масло може да се включи срещу белокрилката в програмата за растителна защита от втори същински лист до пълна зрялост. Това е продукт, който е нехимичен. Следващите продукти, това са перитроидите, групата на перитроидите инсектициди с контактно стомашно действие, действа при контакт и след хранене. Активните вещества, разбира се, посочил съм отново, таргет групата на активното вещество. Това е за колегите, които сами ще могат да се изготвят и искат да се изготвят програми за растителна защита. Активните вещества, които са регистрирани, това са делтаметрин и перитрин. В по-нататък в лекцията ще ви покажа и полезни насекоми, паразитоиди, които също могат да се използват в оранжерийни условия срещу белокрилката. Други неприятели по пипера, разбира се, има много, но отново при пипера и срещу нощенките има регистрирано активно вещество, за това са и включени. Това са активното вещество индоксакарп. То се прилага срещу гъмозначната нощенка, срещу сребристоточковата нощенка и се внася в фаза 1559, пети същински лист, 9 или повече съцветия, а при памуковата нощенка, която всяка година, особено в Южна България, създава изключително големи повреди по плодовете на пипера, както и понякога царевичния стъблопробивач. Този продукт може да се използва при проява на първите ларви. И няма пипер, когато метеорологичните условия са с висока влажност и да не бъде нападнат от листни въшки. Както вече споменах при вирусните болести, листните въшки са на някои вирусни болести са преносители и трябва да се води контрол с тях.
Тук групата на активните вещества са отново пиретроидите, но активното вещество, което е регистрирано, е алфа-циперметрин срещу прасковената листна въшка. Зелена прасковена листна въшка също е известна. Тя е почти по всички култури има, защото е имигриращ вид. Внася се в фенофаза 1089, почти до зрялост на пипера. Следващите, които неприятели също, те се обягват някакси да се диагностицират, защото са изключително дребни и се виждат, когато вече са нападнали цвета и че цвета е почти черен от тези малки трипсове. Трипсовете могат да бъдат различни. Тук в Франкинела оксиденталис най-често в оранжерите, трипс табаци го има навсякъде, калифорнийски и тютюнев трипс. Най-лесно да разберете дали пипера или каквото и да било е нападнато от трипс, да вземете лист хартия, както виждате, тук е посочено цветчето, и да стръскате. Върху листа бял лист хартия ще паднат тези изключително малки насекоми трипсове. Обаче те се забелязват, когато вече стане много късно. Получава се едно сребристо оцветяване на листата, типично за смучещите неприятели, особено за трипсовете. Има и черни точки от техните екскременти и много характерна е повредата по плода. Тук обаче срещу този трипс можем да използваме гъбата Beauveria bassiana с щам ATCC 74040. До тук с неприятелите и болестите за растителна по пипера. Много бих искала, освен при конвенционалното производство и с пестицидите, които се използват и няма как да бъдат избегнати, да можем да си направим растително-защитните програми така, че да опазим или да включим естествени врагове или да имаме елементи на биологична растителна защита. От биоагентите за борба с белокрилката се използват ларвните паразитоиди Енкарзия формоза за оранжерийната и Entomycellus eremicus за тютюневата белокрилка. Паразитоидите се прилагат за биологична борба в оранжерията при плътност 2 белокрилки на растение, съответствие хищник-жертва 1:1 или 1:2. Резултатите са още по-добри, ако действието ми се подсили с една хищна, много нежна зелена дървеница, която се вижда тук на снимката, макролофус. Има различни макролофуси, а енкарзията е тази малка усичка. Тук виждате попари на белокрилка или ларва, мисля, че е попари в случая, който е паразитиран и е почернял. Т.е. няма да може да се излюпи, да имагинира здрава белокрилка възрастна. Друго, което като част от биологичната защита е посочено, това е в оранжериите срещу трипсовете могат да бъдат колонизирани хищни акари от род Ambicellus и хищните дървеници Ориус, които се развъждат в биолаборатории и при определена плътност и определено количество могат да се внесат в оранжериите. Ето на първата снимка виждате хищния акар и трипса, и тук са дървеничките, които с техния кобот са наболи на трипса и започват да изсмукват съдържимото от масното тяло на насекомото. Така, всички познаваме калинките, затова те трябва да бъдат защитени, дори за да можем, съществува едно такова разбиране, че концентрациите на ПРЗ трябва да не бъдат
дори когато са и селективни продуктите за растителна защита, инсектицидите, тези, които не унищожават полезните видове, трябва да бъдат и по-ниски, за да не могат да убият изцяло вредителя, например листните въшки, за да могат да осигурят храна, за да има храна за калинките. Тук е представена 7-точковата калинка. Тя е хищник. Ларвите и възрастните, някои възрастни се хранят с листни въшки, други не се хранят изобщо. При тях най-висока консумативна способност имат ларвите на калинката. Други хищни насекоми, това са, тук няма снимка, това са златоочиците, ларвите на сирфидните мухи. Тази снимка е на хищните галици и на някои паразитоиди от осичка, която от Афидииде. Те носят и подобно име на листните въшки от Афидииде, но те са техни паразитоиди и тази снимка е много популярна, как извиват коренчето си, за да снесат яйце в листната въшка, която спира да се развива и загива. Така, тук са вече снимките на сирфидните мухи, тези мухи, които приличат на оси, но са двукрили и се привличат от цветящата растителност. Всеки ги е наблюдавал. Наблюдавал е и техните ларви, може би, които отглеждат зеленчуци, когато има плътна колония от листни въшки или белокрилки. Другите, това са златоочиците, те са изключително красиви, мрежисти, мрежокрили насекоми, а техните ларви са хищни с големи мандибули и унищожават с висока консумативна способност. Те се внасят, както е посочено и на слайда, в различно съотношение, в зависимост от степента на нападение. Така. До тук беше конвенционалната растителна защита с елементи на биологична. Сега бих искала да ви кажа, че в мрежата има различни схеми или програми за растителна защита, които вие може да използвате, а от насоките, които ви дадох в тази лекция, съвместно с специалисти, бихте могли сами да си направите растително-защитна програма в зависимост от конкретните условия, при които отглеждате културата пипер. Примерни схеми, например, примерна схема е на Агропал, също може да я намерите. Това е типична примерна схема за конвенционално производство. Важно е при схемите да бъдат съблюдавани фенофазите на развитие и периода на приложение. Тази схема може да я намерите. Тя е посочена и фунгициди, и инсектициди, и хербициди има с конкретни търговски наименования. Тъй като режима на одобряване, на разрешаване, на забраняване на дадено активно вещество или търговски продукт е изключително динамичен. Той се обновява на всеки 6 месеца. Много от продуктите, които сега четете или ви се изготвите схема, след една година тя може да бъде неактуална. Затова е много по-важно да се разбере принципа на съставяне на тези схеми, да се направи добра диагностика на даденото заболяване или неприятел и да се вземе конкретно решение за превенция или за контрол. Друга схема, която може да намерите в мрежата, това е биологичната растителна защита на Митица. Тук виждате продуктите на фирмата, използват се и фунгициди, и инсектициди, но те всички са свързани с биологичната растителна защита и са биопродукти.
Друго, което това са схемите. За пипера има по-малко схеми, но много от търговците и специалистите предлагат такива. Сега, в заключение може да се каже, че тук описаните болести и неприятели по пипера, както и активните вещества, разрешени за употреба, биха гарантирали устойчиво отглеждане на културата през цялата вегетация с изключване появата на резистентност на вредителите към приложените пестициди. Да избегнем феномена продукта не действа. Продукта може да е много добър, но наистина да не подейства, защото ние в годините или някой в този регион го е използвал неправилно. Целта е да при нужда да бъдат използвани в разрешените концентрации, а не защото така е по схемата или по програмата. Няма заболяване, ние да третираме. Може то да не се е развило, да има някакъв организъм, който да преживее тази концентрация, да стане резистентност и при благоприятни условия да създаде популация, която да бъде резистентна към дадения пестицид и тогава нищо не може да се направи. Това е също, както и сега, всички пием антибиотици, за да се предпазим от вируса и специалистите предупреждават да не прекаляваме с антибиотиците, защото могат да се създадат резистентни щамове или бактерии, с които по-нататък при живота застрашаващи заболяване да не могат да им действат антибиотиците. При нас, при пестицидите е абсолютно същото. Не, че продуктите са фалшиви, не, че продуктите не действат и не работят, ако са приложени правилно. Просто защото ние през годините не сме се задавали въпроса как, защо, кога и кое ме кара да третирам срещу това, което виждам. Така, и още нещо искам да отбележа, че при изготвяне на растително-защитни схеми трябва да се има предвид фенофазата за развитие на културата, при която се появят вредителите, периода за третиране, както и карантинните срокове на продуктите за растителна защита и тяхната екотоксичност. И ако си представите координатната система, то, например, на абцисата ще бъдат на икономически важните вредители, болести, неприятели и плевели, а на ординатата ще бъдат икономически важните болести по дадената култура, а на абцисата ще бъдат фенофазите за развитие. Вътре в самата координатна система, точките, които се пресичат фенофазите и появата на вредителите, ще бъде продукта, който трябва да се използва, а дължината на стълбчетата ще отговаря на периода, който може да бъде използван този пестицид. Благодаря за вниманието, очаквам въпроси. Първият въпрос, който прочитам тук е с какво се обработват почвите по това време на годината преди сеитба. Като без пестициди, ако трябва да ви отговоря, за разсадопроизводство или на полето. Трябва да конкретизирате въпроса, но ако е за разсадопроизводство, без пестициди или за малки, дори да не е за малки почви, така нареченото пропарване на почвата, което е до 90 градуса загряване с пара и завиване. Дава изключително добър ефект и се практикува в много западни страни. Разбира се, и има вече са забранени тези тотални пестициди, които някога се обработваше почвата в оранжериите и си решавахме проблемите с почвените патогени, дори с нематодите. Сега няма такива, се използват
други, които са селективни, но зависи за какво, дали е на поле или в оранжерията, но най-често в оранжериите са обработките и соларизацията на почвата. Има и други продукти, които се предлагат на пазара. С какво се обработва разсада? Разсада, да, знам, че съществува разсада се вземе, потапят му се коренчетата в токсин и след това се съди или някакъв такъв продукт. На разсада, ако е отгледан без заболяване, не се обработва. Но ако по време на разсадното производството забележите сечене, то тогава той наистина се третира с съответния продукт. Така, биологичните вещества дават ефект. Следващия въпрос. Аз мога и по-подробно да отговоря после на въпросите, но ми трябват точно конкретни параметри, какво имате предвид. Третия въпрос, който чета е биологичните активни вещества за болести и неприятели могат дали са достатъчно ефективни. Да, достатъчно ефективни са, въпреки че не се наблюдава така наречения бърз инициален ефект. Например, всички, когато видят някой неприятел или някоя болест, искат да третират и веднага да видят растението здраво или да видят, че насекомите, вредителите ги няма. При биологичните вещества това не се случва и затова хората си мислят, че те са недостатъчно ефективни. И ако някой обаче от биологичните вещества зависи от тяхното приложение, те изискват и специални средства за прилагане, могат да не бъдат в такава висока степен ефективни, както са ефективни пестицидите. Но искам да обърна внимание, че при акари, белокрилки и трипсове в оранжерия, когато плътността им е много висока, както и при домати не е миниращ молец, плътността им е много висока, там пестицидите почти няма да ви свършат никаква работа. Там биологичните агенти помагат повече от пестицидите в затворените пространства, в оранжериите. Други въпроси имаме? Другия въпрос, който бактериоза по пипера, средства за контрол. Да, аз бактериоза по пипера казах, че няма регистрирани продукти, че става въпрос при тази болест, при тази култура, има регистрирана бактерията бацилус. Това са продукти, препарати на база на тази бактерия. Лично аз съм работила с бацилус, само че турингиензис, тези при неприятели. Нямам наблюдение как действа този продукт, биологичен продукт при бактериозата, който е регистриран, но смятам, че ще има ефективност. Но ако трябва по принцип да говорим за бактериозите не се лекуват с инсектициди, пестициди. При тях единствените продукти, които действат, като изключим пипера, че няма регистрирани при него такива, това са медсъдържащите продукти. Медсъдържащите продукти или медта има бактерицидно действие. Това е така при доматите, с широко се обяснява широко използването на меден сулфат на синя камък. Защото именно медсъдържащите продукти имат бактерицидно действие. Бактериозите би трябвало да се лекуват с антибиотици, защото това са бактерии. Но в земеделието и в Европа и в света, може би в Америка някъде се използват, е строго забранено да се използват антибиотици. Именно за това, че бактериите, които са хуманно-патогенни и тези, които са фитопатогенни, съществува такава теория, могат да се срещнат някъде в пространството. И ако ние сме направили една фитопатогенна гъба резистентна към даден антибиотик, да обменят гени и тогава хуманопатогенната гъба ще стане резистентна към този антибиотик. Затова в земеделието на Европа и в България
използването на антибиотици, които биха били ефективни срещу бактериозите, е строго забранено. Единственото, което са бактериални препарати или други биоагенти и мед съдържащи препарат. Но в случай нямаме мед съдържащ препарат по бактериоза на пипера, нали, така че затова не съм ви казала, че може с медни препарати. Други въпроси? Ами... въпреки, че липсва контакта, аз бих искала да ви благодаря за вниманието и да ви поканя утре да продължим, където, особено при костюмковите овощни видове, ще се опитам да ви разкажа за методи, които напълно, за растителна защита, които напълно изключват прилагането на пестициди и една конвенционална схема, интегрирано производство на семкове при културата ябълки. И очаквам повече въпроси, дано да сме си били полезни. Благодаря за вниманието. Здравейте накрая от мен. Само няколко думи преди да приключим. Наистина благодаря първо на доцент Маркова за тази информация, която поднесе. Надяваме се да ви бъде полезна. Сега започвате иначе сезона на отглеждане на зеленчуците. Заповядайте на лекциите, които сме подготвили утре. Започваме в 2 часа. Може да ни гледате отново на нашата Facebook страница, в Zoom същия линк или в нашия YouTube канал, който отново се казва Наука за природата. И тъй като накрая завършихме с няколко думи, така имаше интерес към именно биологичната защита. Всички искаме да ядем възможно най-чиста храна и съответно разходите за пестициди да са възможно по-ниски. Искам да обърна много накратко внимание на нашия проект Живот по един покрив, от който се финансира и тази импровизирана лекция, този уебинар. Нашият проект е насочен към опазването на прилипите в България. България е страната с най-голямо разнообразие и най-голям брой прилипи в цяла Европа. Прилипите са именно животни, които се хранят само изцяло с насекоми, като такива са един естествен пестицид, който макар и да не забелязваме, има голямо влияние върху вредителите около нас, включително комари, включително мощни пепироиди, които засягат растенията, които отглеждаме. Така че и в рамките на нашия проект и извън него се надявам да правим повече, ние да правим повече усилия за опазването на природите в България. Благодаря ви и до утре.